Здравей, аз съм Дейс Неделчева и искам да благодаря точно на теб, че беше заедно с мен вчера да плануваме и да направим карта на желанията, да направим целеполагане с прекрасния медитативен метод Face Yoga Gym. Това е лицева гимнастика, където премахваме всички блокажи, напрежения, стагнации по лице си, деколте. Това се отразява на цялото ни тяло, а с прекрасна медитация стигнахме надълбоко да чуем гласа на душата си, да чуем гласа на сърцето си и да знаем всъщност каква промяна искаме да сбъднем през 2025-та. Защото, мили приятели и хубавелки, промяната е най-сигурното нещо в живота. Промяната е неизбежна, тя ще настъпи, така или иначе, но въпросът е дали нашия кораб ще има капитан или няма да има капитан. Който иска да види запис на срещата, ще бъде активен само следващите 2 дена. Давам ви абсолютно структура на цялата карта на желанията, която може да сбъднете. Давам ви намерението, как да го направите, целеполагането и тайм менеджмента въобще на тайната, как всъщност да правим карта на желание и това да се сбъдва чрез медитативна лицева гимнастика. Практиките, които правихме, са много дълбоки, правихме линия на живота, правихме да се съберем енергията всъщност от там, където сме изоставили по други места, хора. Така че ако искате тази среща, напишете карта на желанията запис, ще ви я пратим подарък, да може всъщност да имате този ресурс. Защото валутата на 25-та година, мили хора, това е знания и време. Бъдете осъзнати, бъдете ми здрави, обичайте себе си, обичайте всички хора около вас и не пропускайте да сбъднете промяната лице и живот през 25-та. Аз те очаквам. Чао!